Привет на всички, здравейте, скъпи приятели, драги зрители, слушатели, радио мечтатели, отново с нас. Огрекаст, вашите любими коментатори, с мен е новото попълнение на екипа, именно Дримъра. Здрасти, въртленце. Здрасти, Стояне. Ще гледаме много яка игра сега. Разбира се. Как десетлина, много мачка до за гейминг. О, ес, ле, Дримарино, Донгерино. Това не е на запис, само ние си знаем, че ги бият. Точно така, ние сме пророци, виждаме бъдещето, виждаме как Дуза Гейминг ще бъдат набити от нашите приятели от Basically. Първият пик за нашите момчета е, разбира се, както може сами да видите, Vengeful Spirit, бановете от тяхна страна са на Chain, Dazzle, докато Дуза за момента премахват и снайпера, и Shadowfiend-а, и да видим към какво ще се насочат. Определено Дуза, между другото, са един отбор, който в последно време така доста... доста сериозни постижения успя да направи. Прояви се още преди известно време с една победа над отбора на Alliance. Оттам нататък имаше други доста солидни представения в различните турнири, в които участваха. Но съм доста уверен, че с добра игра нашите момчета имат всяка една възможност да вземат победата в този матч. Първите пикове, които правят Дуза Gaming, са именно Juggernaut, Skyrat Mage. Заформят една композиция, която е така... за момента поне с силен потенциал за пик-офф и имат възможност те да пушват благодарение на тоя Juggernaut. Имат възможност да нанасят изключително много демидж на сингъл таргети. И директен отговор от страна на Basically Unknown с Axe. Какви са по народност Дуза? Мисля, че са руснаци. 90% съм сигурен, че са руснаци. Рускоговорящи, 100%. Да, да. Аз използвам момента... Супер. Да се социализирам малко в социалните мрежи. Точно така. Между другото, този Skyrat Mage е един от любимите пикове като цяло на Dozer Gaming, макар че това патч още не са го пиквали в игрите си. Пробват нещо ново като цяло и Basically Unknown му оставиха и Juggernaut. И трола се още е в пула. Чакай, аз искам да проверя нещо в... Нетатика. Има банове на Сварк, на Лина и на Найтстокър. Очакваме четвъртия бан, който ще е от страна Dozer Gaming за тая втора фаза. Да, знаете бан Сварк, че лошо не искат Dozer Gaming да стане лошо и се премахнали именно този Сварк. Последния четвърти бан във втората фаза от тяхна страна беше направен и то е Troll Warlord. Както спомена моя колега, премахнаха Basically Unknown във втората фаза Лина и Найтстокър и не герои, които ние успяхме да видим в предната игра, която разцъкахме докато чакаме докато чакаме да стане време за именно този каст. Направихме едно лоби с всички наши вилъри, т.е. не всички наши, но с вилърите, които успяха да влезнат в лобито. Ето го, ох, той е Лайан, преди малко в нашата игра го видяхме. Един много рандом дедмач се претнахме, затова толкова много герои успяхме да видим. Направи Аганим, имаше Мидас и така нататък, Дагон накрая дори. Като цяло, това е един от най-предпочитаните сапорти в последно време. Сапорт, който има изключително много utility. Има стън, има дизейбъл в лицето на тоя хекс, има мана дрейн и има страхотен нюк. Така че абсолютно всяко едно нещо, което мога да искаш от един сапорт, Лайана го има в себе си. Ако имаш и блинк, щеш да е перфектния. Да. Представя си да се ражда с блинка, това е просто край. Ако играеш ability draft, му драфтваш на анти-меж блинка, примерно. Ма кое ще замениш? Мана дрейн, нали? Евентуално. Макар че той е useful, ама... Да, в смисъл, като цяло всяко едно нещо, което Лайан има в своя арсенал, е изключително полезно и изключително така ключово. Така е. Да видим кога ще успее да се здобие с Blink Dagger и дали ще успее въобще да се здобие с Blink Dagger. То Зевс има потенциал, ако разбира се не бъде сайланснат или не бъде ултимиран директно от Juggernaut-а или разбира се стънове и всякакви други неща от Лайана, които
има той на свое разположение. Има потенциал да нанесе зверски демидж на своите опоненти. Буквално с един ult и с две магии мога да изпари който е от техните сапорти. Така че според зависи от начина по който се позиционира този Zeus, мога да нанесе зверска болка. Дали няма да е Zeus саппорт като цяло това? Мисля, че да. Много често го играят без да. Хилон като саппорт. Insolent обича да го играе тоя Zeus като саппорт, така че няма да се очуда, ако в неговите ръце го видим именно в тази роля. Виждам, че в момента в нашия стрим има 88 човека. Давайте пичове, викайте вашите приятели, вашите приятелки, баби, лели, сестри, дядовци да се събират, да гледат, да се кефат на невероятните игри, които със сигурност ще... Тоест не игри, то е една игра ни остава, но на невероятните отигравания. Аудио сетинг за трябваше да си оправя играта. О, да! Ало, как забравих и аз. Така... Батрайдър, четвърти пик за Дуза, заформя се вече техния лайнъп. Като цяло, наистина доста сериозен пика потенциал имате. Батрайдър дърпа, някой джагърната го утва, ако това не е достатъчно. Или пък ако искат друг таргет да вземат, стън от Лайана, ултимат от Skyrat Mage, Хекс от Лайана също така, Mana Drain, ултимат от Лайана, много демич имат, просто имат възможност... И накрая Венчев Спирит умира. Защото се надявам, че винаги ще е там и ще слапва да. Първоначалния таргет. Не знам срещу кой играеше, наскоро гледахме такава игра Венчев Спирит във всеки един... Всеки момент, в който Батрайдър имаше ласо, Венчев Спирита беше там и го чупаше. Не съм сигурен просто на Иджи някаква игра дали не беше или на Secret. Нямам никакъв спомен, но помня, че точно такава беше ситуацията. Да, това всъщност и очудващо за Батрайдър, но явно предполага, че успеят да контролират или дори убият Венчев преди... Ами на това разчитат явно, наистина. Тук обаче, това предполагам, че ще бъде Exhort Invoker. Да, така го играе Arise в среща в неделя срещу Moscow Five, която бе Invoker той. И просто това, прекалено добро е комбото с Zeus с Invoker за Global Presence. В случая те имат Yax, така че всеки кол на Axe може да им означава гарантиран кил, ако имат... Mm-hmm. Ултимат на Zeus и зареден Sunstrike от страна на Invoker. Да. Да видим, банват Naga от Dooza Gaming. Ако трябва да съм откровен, не мисля, че Naga ще бъде избор на Basically Unknown, при положение, че не сме виждали скоро време техни игри с Naga. Не съм сигурен, че ще да е именно това техния избор, но пък за сметка на това все още имат герой като Anti-Mage в пула. Мисля, че Anti-Mage ще се вържи много добре тази игра. Ами не знам, не съм сигурен даже сред любимите герои на Нико, защото... Да, колкото виждам сред него... любимите. Определено Сларка, Anti-Mage и други такива хардкерите са сред героите, които Нико обича да играе. И съм убеден, че с удоволствие би го играл тази игра. В принцип един Уивър няма да е чак толкова зле. Може ли те ли да вдигнете волюмето от играта? Можем, да. Можем да го направим малко това нещо. Обикновено не мисля, че имам проблем с волюма в играта, така че ще изчакам все пак да почне самата игра и ако вътре ингейма, ще те помоля... Кой го каза всъщност това? BMF92, братленци, ако вътре, след като почне играта, ако и ингейма не е достатъчно силен, моля да споделиш... Ще увелича малко вълна. Магнус за Дуза и Морфлинг за Бейски Анон. Морфлинг. Тоя Морфлинг не го видях откъде е. Да. Откъде идва, но ето че именно това е избора за... Избора за нашите момчета. Добре, да представим все пак двата отбора. Джагърната ще бъде играна от Мо. Undershock ще вземе контрола над Магнус. Lifelong Tragedy ще вземе Skyrat Mage. Диклони. Ще играе Лайана, което оставя Батрайдър в ръцете на Флоу, обича Кристи. За отбора на Basically Unknown, на Axe ще е без тест, още познат като Mind Control. На Zeus ще видим Stomanaman 1, който е... Стоманен.
Стоманен. О, Боже Стоманен. Стоманен, който всъщност е инсулент. Точно Фюрио така. Ще с них в момента писа в shit game. Ще навенчва спирит, обаче виждаме енгейджмент, който ще става коментираш. Интересно, Аксън не е тръгнал на Колстън. Виждаме тук върху Диклони доста демидж понася. Той това ще бъде фърстблода. Успява да го вземат basically, но да видим дали ще продължат тук. Решиха да се сбият в тази ситуация. Не трябваше да го правят Дузи Гейминг. 4 в 5 бяха и просто бяха наказани. Това е начина, по който трябва да играят нашите. Виждаме, че Ивока наистина на Райс е тръгнал на екзорт. Продължи, моля те, всъщност. Да, вече няма Ивока на Райс и остана Нико Беби на Морфинг. Точно така, Нико Беби с Морфа също е едно от хардкеритата, които не е очудващо, че Нико играе. Той, както споменах, вече обича хардкери героите. Да видим, позиционира се към офлейна, разбира се, Mind Control с този акс на Мич. Видиме Arise и Нико ще е долу съпортван от Venge of Spirit и Зевса, докато от Дуза са решили да правят агресив нещо, което абсолютно по никакъв начин не трябва да ни изненадва. Знаем колко е силен потенциала на Джагърнаута, на тия два героя с толкова сериозен харас и дизейбъл. Да, между другото, последните вече, аз не знам, 5-6 може би игри, които наблюдаваме на Basically Unknown, те винаги ходят, се групират и се защитават гората и ако има engagement се бият, не се дърпат. И почти всички случаи е в тяхна полза първият трейд. Mm-hmm. Това е нещо, което съм забелязал. Добре, готови са, ще започне тази игра. Интересно ми е как се развие линията на Мид като цяло, дали ще има достатъчно потенциал Райз да харасва това Магнус, защото определено Шокуева няма да е много приятен всеки път, когато удари на тази тройна линия, обаче Зевсън наказва с тоя Арк Лайтнинг. Да. Ужасна магия срещу тройна линия, това за отбора, който се изправя срещу Зевса. Тук в кофти позиция се намира Джагърната, принудиха го да използва директно тоя спин, Блейд Фюрито си. Да, и това ще му е. В смисъл няма мана за повече. Няма мана, да. Трябва да регенва, няма по какъв начин да го прави, няма той. Разбира се, прекалена рана да има, няма акила, няма нищо друго. Остън върху Skyrat Mage, да видим, Нико директно се налива. Ще има ли необходимите аутоатаки? Да, на лице са, даже с Арк Лайтнинг успява да го вземе Зевса. И това е една тройна линия, която пожелавам на Дуза все така да им тръгва. Тройната линия срещу нашите момчета, когато играят. Просто пократителен контрол, пократителен демидж. И в крайна сметка, след един много добре сетъп над стън, успява да намерят кила. Ако продължават по този начин да намират отиграванията, със сигурност никакъв фарми, никакви ползи няма да могат да извлекат Дуза от тази агресивна тройна линия, която правят. Горе Батрайдър обаче се фарми добре срещу Акса на този етап. Не го спира по някакъв по-сериозен начин, но това няма кой знае колко съм. О, тук има ли косъщ? Не, няма кой, дигнаме. Много сериозен храст, това обаче може би ще бъде смъртта на Батрайдъра, още една автоатака. Не, изтече обаче. Батъл Хънгър продължава да дава тук Майнд Контрол, въобще не се свенява и влиза в дърветата, просто успява да вземе своя опонент. Тук се намира в кофти позиция, но използва тангота и директно си тръгва, чупи дървесината. Много добро отиграна от него страна. А долу между другото вече има екшън. О, ще долу, чакай, че се заблях някъде, е падал отново този Skyrat Mage. Нико е използвал Wave формата, има стън, не, стън няма от Venture Spirit, обаче доста сериозен демидж тук върху Лайна успява да се надене на Sunstrike. Абсолютно нещо, което споменахме по-рано, този Sunstrike, колко инструментален мога да бъде и в крайна сметка наистина се показва като такъв. Още два кила за Basically Unknown, Нико продължава така нещата, това ще бъде бързо GG. Дали ще има и 20 минути каст тази игра? Залозите да започнат сега. Ето за това тази игра е толкова велика. Това, което ми направи, ме притесни в първия момент беше, че Mind Control няма все още на четвърти лео, той няма нито една точка в своя кол, но тоя Battle Hunger, който той използва едва ли не на кулдаун, се оказва достатъчно добро средство за харас срещу този Батрайдер и видяхме как
преди малко беше напълно достатъчно с малко така по-дълбок дайв да успее да намери кива той върху своя опонент. Ротейшн от страна двата сапорта, видяха, че тази тройна линия долу няма да се получи и просто изоставиха джъгъра. Първият ясно... Магнус е по вас хитове. Да, да. Точно такава е ситуацията, въпреки че Арайс не изостава с кой знае колко. Не успява нито един, нито другия да харасва своя опонент прекалено, така че да го притесни да се махне от тази линия и съвсем логично. Взима обаче тук инвиз Магнуса. За щастие само пето ниво. Добре, да видим Нико. Продължава долу да фарми, Джагър прави същото. Горе се намира Mind Control в някаква странна позиция. Дайва тук върху Skyrat Mage, пределно ясно му е какво се случва. Знае, че няма как да бъде сам, Хекса е тук върху него на лице. Ще видим, хваща и този стън, това най-вероятно ще бъде първия кил за отбора на Дуза. Опитва се всячески Mind Control да се избави от тази ситуация. Използва стик чарджовете, които има на лице, но не е достатъчно просто. Трима човека са горе, има достатъчно дизейбъли и в крайна сметка успя да намерят кил върху него на мид. Райс е принуден да се крие зад кулата, защото Undershock доста сериозно го натиска и дайва. Но нищо съществено не излизата. Само една секунда ще... Питат се фан джигър, да. няма как да стане това. Зеса няма стън. Който ще, да е много скандално, ако имаше тук, обаче демиджа е доста сериозен, погледни. 10 стик чарджи имаше, ги използвали, за момента решава да не го прави. Ще успее ли тук? Не, не, никакъв шанс. Никакъв шанс Зевса да успее да намери Lightning Bolt-а върху своя опонент и да го довърши. Battle Hunger върху Skyrat-а няма как той да го деактивира. Няма Last Hit, който да мога да направи, ще понесе пълния демидж от тази магия. Ще... увелича само звука малко от играта по желание на... Okay. Е така малко, ако пак е, пак е малко, кажете. Вече го спирите на Пюрил, ще се таква гората за Invoker, предполагам, и Morphling. Да, и двамата имат потенциал да се насочат към тази гора, дори и Акса, ако прецени, че иска да остави по някое време тази линия, да отиде да си изфарми Blink Dagger в гората, защото за момента е доста далеч от този Blink Dagger. Да видим, отиде Батрайдър на мид, видя Регена и го остави на Магнуса. Горе Акс се го заклеща в момента. О, пауза от Нико Бейби. Да, нямат арт или нещо, с което да могат да видят по какъвто и да е начин какво се случва в този момент. И това ще бъде един кил върху Акса най-вероятно, какъвто видяхме преди малко. Дори дали... Магнуса се е насочил нагоре. Дали обаче не успее да догне някой? Ами не е изключено по принцип. Хекснат е тука, започнаха да нанасят демиджа върху него. Успява да колне стъннате обаче в тоя кол. Виждаме тука Sunstrike, който нищо не успя да направи, никой не оцели. В крайна сметка просто втори кил върху Акса на Mind Control. Да, Трайдерс пронася супер много демидж. От криповете. Едва ли. О, Батрайд, ОМГ на 9 демидж остава в тази ситуация. Флоу. Флоу обичливия. Виждаме, че е на лице в 6 минута и 50 секунда мина се за Райс. Приличен тайминг за него определено. Екзорт Инвокъра е един от тия герои, които имат нужда от тоя мидъс, както за левали, така и за по-бърз фарм атак. Спида също не е за подценяване по какъвто и да е начин от гледна точка на бонуси, които дава тоя мидъс. BMF 9-2, братленце, дигнахме волюма на играта. Аз лично го чувам супер силно в моите слушалки. Не знам на стрима как се чува, но повече от това не би го дигнал. Ако трябва да съм откровен. Да видим, ще успеят ли да намерят тук от играме върху Магнуса на мид. Идва куриера до нас, имам Аркейн Бутуш, ще директно ги ползва. Горе Инсулин ще умре. Ах, Инсулент, дали ще успеят обаче да... Не. Никакъв шанс, Кайрата... О, погледни се, страйка ще удари и да увиждане! Арайс, с поредно добро отиграване. 360 ноускоп, ако искаш.
Виждам, че са изфармени тия стакове, които бяха направени преди малко. Не съм сигурен дали Ак са ги взели или някой друг. Успя ли да видиш това нещо? Защото виждам, че доста сериозни пари има Mind Control в своя актив. Тук обаче тоя Ward вижда Магнуса къде се намира. Дали Майнда ще успее да го издебне и да го колне в тази ситуация? Не. Решава да отиде към мид. Страги е сигурно. Поп, не, намира го. Използва, добре използва. Инвиза, о, пропуска обаче кола. Тук много за малко. Трябваше може би веднага след като използва това Battle Hunger да използва и своя кол. Изтича и Battle Hunger. Нико Беби е в кофти позиция. Добре, още иска да си дигне волюма. Добре, RP-то директно е ползван върху Нико Беби, скюър назад, сайленс над е той и стъна ще бъде също на лице. И тук може би трябваше да се усета, че това ще последва в тази ситуация. Да. Нико има Power Threats, куриера къде е? В куриера няма нищо, Нико като цяло няма нищо. Втория по нетворд, той след инвокера на Райс, който продължава да трупа дивиденти. Да видим към какво се насочи. Има Акилата, Джагърнаута, това е всичко, което му е необходимо, за да започне той с активния пуш. Лайна ще се намери с Mind Control, блъскат се един в друг. Кола е на лице, Battle Hunger тук няма да удари, за съжаление, този Sunstrike и по всяка една вероятност може би ще видим този Лайан да си тръгне. Има Хекс, използва го, обаче тук остана много малко кръв. Няма, трябва да бяга в кофти позиция Mind Control, стъннат е в ултимат на Skyrat Mage. И това е пореден кил за Дузан. Тръгна 5 на 0 беше играта в даден момент, сега е 6 на 5. По един перфектен начин успяват руско говорящите момчета в играта да се върнат в нея. Да, и сега са смогнали и минават през долната руна. Батрайдър, Лайан и Skyrat Mage от Дуза Гейминг. Търсят кил върху Арайс, предполагам. Да видим дали се усети Арайс. Добре, разкрите този смог. Видя ги. О, тук с този Sunstrike не. Не успя. Ако беше оцелил само Лайан с него, това щеше да е сигурен кил. Но не беше той... такава ситуацията. Мисля, че за малко не може да влезе в рейнджа. Да. Но пак и да беше влезе, мисля, че нямаше успе да убие, защото щеше да се раздели. Батрайдър е на мит, има Блинк Дагер, има Ласо, така че трябва да внимава. Арайс ще иска да го ганкнат. Не трябва да си мисли, че опасността е свършила, дори напротив, не отива близко, ще видим Блинк тук от страна на Батрайдър най-вероятно. Ето използва той своя Firefly, виждаме Блинка беше използван, Ласото, много сериозен демидж, тук е хванат с Reverse Polarity-то и Зевса. И това 2 кила в актива на Дуза, които 2 кила. Омага, обаче виждаме долу е паднал Джагърнаута в тази ситуация, която гледахме на мит. И аз гледах мида, нямаш как. Да. Смокнат е още там Skyrat, мечо, но свърши времето. Добре, увеличих още малко звука от играта. Да видим. Така, ская се и долу. Срещу Нико, който си фарми, дайв тук виждаме от страна на Нико, дали ще не, няма да успее, слонът е и принуда да си тръгна, беше къмитнат и ултимата на, оп, не. Беше къмитнат и ултимата на Зевса, но без какъвто и да е ефект. Обича инсулен да си ползва ултимата като цяло на кулдаун, да разкрива къде са ултимости. Все пак е сапорт Зевс. Cold Snap върху Магнуса, нищо съществено за жалост, обаче виждаме Blink Dagger в неговия стаж. Събира пари за Blink и Mind Control, мисля, че от момента в който Mind Control събере Blink в своя полза, събере парите за Blink Pol. По-точно, играта ще се обърне по различен начин, защото ще мога да инициейтва той за своя отбор. Като цяло това е нещо, което за момента не им е възможно най-доброто. Инициейшените. Виждаме, че те имат потенциал да печелят битки, имат изключително много демидж, имат като цяло и не малко контрол. Въпреки, че този на Дуза е по-добър, по-сериозен, но не е запоценявал никой е... Ancient Seal, Ласо и директно ултимат от Skyrat-а. Никакъв шанс не остават на Нико Беби, повеждат по килове Дуза. Нещо, което не трябва да позволяват по принцип нашите да се случва, не знам да не
да не им падне морала, да не се ядосат нещо или по някакъв начин да се обезсърчат или каквото и да е такова. Ами играта за тях започва сега, Акс вече Да, взе бинка. Точно така. А Райс от своя страна се е насочил към Некро, така че ще имат те пуш, ще имат възможност да намерят отиграванията върху своите опоненти, да нанесат няколко тежки удара, да направят няколко кил и след това да пушнат доста бързо. Да видим дали ще е така ситуация. Нико отново оставен сам долу. Батрайдера седи в противниковата гора и фарми камповете. Ето, Некрото вече е готово дори за Райс. И смок на мит от Бейсклино, насочват се нагоре. Нагоре се насочват трима човека, да. Там има двама от Дуза, ако успеят да ги, да ги набарат или дори само Лайона, без значение. Сега, о, видяха къде е, колнат е тук Джаганаута в тази ситуация, Сънстрайка няма да удари. Дейвидж беше покъртителен ултимат, от Лайона беше напълно достатъчен да успеят да изпарят Венчфул Спирита, ултимата видяхме от страна и на Джаганаута, тук успява да убият Такса. Много зле ще успея да убият и Зевса. Просто нещата не се случват по начина, по който искат Бейскалиона. Смолка беше, не знам, трудно ми е да изкоментирам даже какво се случи, просто прекалено добри, прекалено добра координация от Дуза, усетиха се на къде отиват нещата, видяха, че се опитва да ганкват горе и въпреки, че бяха няколко човека, просто не се получи. Нико, да, поема доста сериозен демидж, има той възможност да използва своята лейформа, слапнат е там, о, тук не се разбраха, не се разбраха, тук ще успея да го убият най-вероятно, да, пада Нико Бейби в тази ситуация, тук е Сънстрайк, който няма да удари нищо, успява да убият и Венчфул Спирита отново. Пълен крах на мид, пада и Волкъра, използвано беше ласото от страна на, на Батрайдър, ще успеят да динайнат и тая кула и играта изглежда меко казано перфектно за отбора на Дуза. Да, от 5 на 0 съм от 14 за тях. Просто няма какво да искат повече, погледни графиките, както е била в полза на но basically unknown около 2000 злато в самото начало на играта, сега доста така една права линия надолу, почти 3000 вече стигна, експириенса е над 5000 в полза на Дуза. По никакъв начин не изглежда добре нещата за нашите момчета, играта не е свършила за тях, но трябва да, трябва да се стегна, трябва да продължат с това да 5-мемат, защото това е, това е тяхната сила да търсят играване, да търсят пик-оффове различни по картата насам натам. Тоест не да 5-менът, 4 човека трябва да бъдат и да остават морфлинга да фарми. Защото никой горкия все още няма нищо. Има един ултимейт орб, който ще се превърне в Линкенс най-вероятно, но е много далече от него. Тежка, тежка ситуация и Батрайдера на Дуза Gaming си има мобилити айтемите, от които има нужда. Форстаф и Блинк Дагер. Сега се е насочил към Radiant джунглата. За малко да успее да намери Mind Control, който фармеше там камповете, но ще се разминат. Пингват, пингват Джагърнаута, тук ще удари този път Сънстрайка, успява да лутне в крайна сметка, Джагър ще успее ли да убие? Не, никакъв шанс да се измъкне от тази ситуация, добър донк от страна на, на Mind Control, това за малко да, да бъде дабл, защо не и трипл кил за Джагърната, тия баунсове на ултимата бяха перфектни и след това Blade Fury-то нанасеше доста демидж. Долу иска да пушнат кулата. Много сериозен, много сериозен клиер от страна на, на Магнуса, с един шокуев успява той да надемиджва доста сериозно крипуева и да, да го убие после само с няколко удара, ще трена тиер 1 за тиер 1 изглежда. Да, Нико Бейби може би няма да има потенциала да убие само, въпреки че неговите съотборници са горе. Ще го съпортнат, ако се налага. Ще иска да дефенда тук най-вероятно. Mind Control понася много демидж, ултимат от страна на Лайон, ултимат от страна на Skyrat Mage, в крайна сметка успява да го бият, пада тук и Магнуса. Ще успеят ли да убият и този Skyrat Mage, намира се Зевса там, да, пада Skyrat Mage. Кулата, добре, беше убита от, от Дайера. Лайона понася много сериозни бичове, обаче намира се там и Морфлинга успява да изчистят и един кил за 3 и кула. Добър трейд беше това за Бейскалиона. Да. И много бърза реакция на Нико с този ултимат, да си направи реплика и да, да отиде по-близо до Лайона. Да.
Като цяло можеш и по-зле, също си и кулата горе е паднала, така че кула за кула и един за 3 кила, виждаме вече се здобива инсулент с Мидас. Малко къс е Мидас, като цяло за сапорт съвсем нормално и очаквано. А има и Некро 3 за Райс, инвокър. Само рецепта трябва да си получи. Да, точно такава е ситуацията. Пуша вече за тях е изключително силен, изключително мигновено могат те да натиснат своите опоненти. Мо се е насочил към Яша, която най-вероятно след това ще се превърне в манта. Виждаме Shadow Blade за Магнуса. Това обаче е един предмет, който мога да изиграе лоша шега на нашите момчета на Basically Unknown. Те много скалтнат, възможно по-скоро и започна да свалят Sentry Ward-ове. Да. Sentry Ward-ове едно за дъстът, ето обаче с Invis насочва се на мид. Магнуса, добре, изтече инвиза. С този алард мисля, че го видях, само че не знам дали кликнаха върху него. Ето сега е в техния вижен. Ако успея да кликна да видя. Добре, има пингват го. Да, пингваха Магнуса, така че напълно наясно са. Погледни каква клопка тук своеобразно поставят на своите опоненти. Събрали са се 4 човека от Basically Unknown там. Добре, насочва се на там, Vengeful Spirit-а, енгейджва слаб. Прекалено закъсня той. О, Донга беше на лице от страна на Акса, да видим дали ще успея да убият Илайна. Колнат е тук той, Донг още един от страна на Акса. Убиха Vengeful Spirit-а, въпреки това в този енгейджмент Дуза не беше клин трейд, това не беше чист трейд, който да се надяват. Много сериозно обаче Девич понася тук, скарат меча, това ще бъде кил най-вероятно, защото има върху него негативна урна. Още една, да, успя да го вземе Mind Control, така че 3 за 1, трипл кил за Mind Control в тази ситуация. Събира доста сериозно количество голд вече той, дали се насочи към Венгард или ще предпочне нещо друго. Ласото е на лице обаче от Бат Райдър, Форстафа също използва, Джагърнаут се намира там, директно използва той своя ут и успява да убие Майнд Контрол, който беше в Килинг Спри, така че бонус голд отива към Джагъра за съжаление, насочва се директно към Рушана в тази ситуация. О, тук този Сънстрак не, няма да удари за съжаление, доста сериозен демидж понесе въпреки това Бат Райдър, но тоя Хилинг Варт. Може би трябваше с тия Force Spirit да удари по Healing Ward, а не да бие по героите с тях, защото демиджът така и така ще да е прекалено малък, обръщат веднага Дуза и отиват самите те към Рушана. Мисля, че се усетиха, тук имат Ward, с който видяха, че влизат Basically Unknown. Тук иллюзия от страна на Invoker-а. Ще дадат Рушана, просто дават фри Рушана в тази ситуация. Не съм съгласен с това, пичове, моля ви се, не да го правиш, има ли? Не, никакъв шанс. Жалко. Няма, без Акса нямаше как да енгейджна там, нямаше как да инишиетнат, нямаше какво да направят и съвсем закономерно Дуза просто влезнаха, взеха си Рушана и продължават да имат едно сериозно предимство в тази игра. Въпреки че нетворта е почти 0, около 500 към 1000 може би ще отиде сега след това Рушан в тях на полза, експириенс и той е горе-долу на 0-та. Моментума просто вече е доста сериозно в полза на Дуза. Взимат и тия на кулата на мид, тежко. Макар че е като убийство от 14 на 8, с 15 на 17. Да. Успяха да понаваксат Basically Unknown, но трябва да продължават. Те са отбора като цяло, който трябва да бъде по-активен. Отбор, който трябва да търси initiation и трябва да търси киловете върху своите опоненти, а не обратното. Въпреки че Дуза са тия, които също имат невероятен пик потенциал, пиков потенциал с ласото от страна на Батрайдер и също ние ги дискутирахме тия работи. Споменахме ги по-рано и то от Джагърнаут. Определено Basically Unknown са тия, които трябва да натискат. Трудно е да влезе също толкова много силни ултимати. Вече виждаме на 22-та минута блинк за Лайана. Доста ранен блинк, от който той се възползва и... О, тук е намерен обаче Магнуса, слаб от страна на Vengeful Spirit-а, демиджа, нали, о, пропусна тук с този Sunstrike, ще падне обаче в тази ситуация. Магнуса пада и Лайана, намират се там опонентите им. Ласото беше, може би, малко късно, тук Нико Беби дали ще успее да се измъкне, не, демиджа е на лице, успява да го бият, пада в тази ситуация. И Волкъра намира се там и Джагърнаута, който на нас е изключително много демидж, ще успее тук най-вероятно да убият Батрайдера, който се опитва да избяга, но едва ли ще бъде... Така ситуация, да, пада, Джагърнаута се намира там на малко кръв, използва своя хилинг, която успява да му го убият с некро юнита. Намира се
Зевса там ще... Не... Тук демиджа е много сериозен, погледна, 60 кръв остава джагърната, използва своя стик, тръгва си с тия фейсбутуш, изключително мега супер гига бърз и тия дръмс чарджове, които имат на своя разположение. Колко време има до ултимата на... Няма мана, няма мана, тича към базата, портни се, моля те, инсулент, един телепорт бърз. Не, няма да се. Трябваше. Ако се беше портнал. Спим в момента. Моля? Страго е джигърната. Да, ако се беше портнал в тази ситуация, инсулент щеше да събере маната и щеше да може да утне да убие джигър. Каза си явно това си намерение той. Да. Еми, жалко. Джигърната спаси Егис. А то всъщност той затова не го направи, защото това е Егис. Аз въобще изключих, че го има. Еми, да, така че... И все пак да събореш Егис, не е малко. Еми, да, ама той Егис има още 2 минути, така и така. Не е... В смисъл, не е най... Най-важното нещо да го кажем, така те разнам. В смисъл, винаги ако... Ако искаш, ще се стремиш да пробва. Тук е много добър скаут, обаче от страна на Basic Leon. Скача Mind Control в тази ситуация, не знам защо реши да го направи. Видях къде се намират техните опоненти, не успяха да убият никой, той даде своя живот. И позволяват на Дуза да си тръгнат, успява да убият Батрайдера, пада гема, който обаче ще бъде зет много бързо от неговите съотборници. Никой дали ще успее да се измъкне. Триганът беше неговия линкен, сам се намира тук сред своите опоненти. Сайлъснат е, има RP, не знам никой защо реши да направи точно такова отиграване в тази ситуация. И има ултимат джагърната, няма да се поколебае да го използва нито за миг. Ето кликва го сега и това ще бъде мъртъв Венчо Спирит. Добре, че е само това. Не знам какво си мислиш, Нико Бейби, че ще направи там сам срещу всички. Не знам и аз. Не се разбраха, може би... И да, най-вероятно. Сънстрайка, който Арайс отцели върху Скайрата, почти го взе. Сънстрайка е тук ли беше? Да. Да, аз ми не... Където се изчезнат дървета в левия камп. Да, да. Не успях да видя точно какво и как удари, но... Да. Добре, взима баунти руна на Магнуса, използва директно чарджовете за да напълни своята мана, използва той арпито, всичко беше използвано като цяло в тази битка от отбора на Дуза и беше напълно достатъчно да им даде предимство 20 на 23 скилете, разбира се това не е нещо, което има кой знае колко огромно значение, но в крайна сметка от 5 на 0 да те поведат 8 на 14, след това успяха все пак да се върнат в играта, да поизранат, Blink Dagger виждаме за инвокъра, трябва да търсят отиграния. Той е с колко време остава, остава буквално около 10 на 15 секунди до неговото изтичане. Така че няма да бъде оползотворен. Използват смок, насочват се към противниковата ограда, видим този смок дали ще бъде щупен. Добре, скаутнати бяха с ултимата на Зевса, опитват се с тръна директни форстаф и блинк от страна на Батрайдера. Добре, намерен е там скарат межа, мисля, че не го ли видя? Добре, ето, намира се там. О, Зевса много демидж нанася на Скайра и това ще бъде най-вероятно мъртъв. Всъщност не е тоя хилинг, когато успява да го задържи. Виждаме ласо върху Венчо Спирита, беше убит, той просто беше изпарен. Успяха все пак изкарат меч да вземат демидж върху инвокера на лице. Имат гем в кой гем, отново са го дали на Батрайдера и това са килове, които по никакъв начин не трябваше да дадат на своите опоненти. Намира се там Mind Control в задните редици. Дали ще успее да направи каквото и да отиграе, по нищо не изглежда, че ще бъде такава ситуацията. Върти се и на спинове, обаче продължава да дават някакви малумни килове на своите опоненти. Моля ви се, момчета, моля ви безкрайно много стегнете се, знам, че можете повече. Определено това не е играта, на която сте способни. Просто, не знам. Феноменално. Малумни подаръци правят на своите опоненти. 3 за 2 дава в полза на Дуза. Тежко, но да погледнем графиките как са, не е кой знае колко сериозно предимството. Малко над 5000 е нетворта в полза на Дуза, определено не е за подценяване така разлика, но не е нещо, което да бъде плашещо за тази 27 минута. Експириенса е около 4000 отново в тяхна полза, така че не са супер адски много мега напред деларнат. Беше то обзор. Джагърнаута е с скари вече. Да, успя да го събере току-що това скари джагърнаута. Опровергаме се пак тоя... Това банта Фелвен скин, който направи по-рано, се превърна в Санджи Яша, а след това с... виждаме ласо върху Венчфул Спирита, демиджът ще бъде на лице, има целият контрол, който им е необходим. И успяват да убият Пюривъл.
много, много тежка ситуация, в която се намират basically, но Нико продължава да фарми, най-вероятно се е насочил към Етирия облеца с тия 3000 и малко голд, които е стакнал в своя стаж. Много е вероятно, все пак ще е чудесно, ако той може да изпари Лайана. Да. Понеже той е малко по-танки герой от двата сапорта. Mm-hmm. Определено виждаме, че нямат кой знае колко съществени проблеми с убиването на Skyrat Mage, въпреки че Healing Guard от Juggernaut успява да го задържа в ключови моменти, така че да има шанса да използва своите умения. Но Лайана е таргета, който е по-притеснителният. Тук е много сериозен демидж. За жал си спуснахме да видим сетъпа върху от Токио върху Магнуса. Горе пък успява Морфинга да убие Soul да убие Soul Батрайдера и му взима джема. Това е хубаво. 40 секунди до Рушан. Много къс спаун. Това е минимален спаун, между другото. Също не е глупости. Не е минимален. Малко над минималния, но бърз Рушан, към който мога да се насочат. Таганин виждаме за Зевса. Добре, има все пак не малък айтем прогрешен за отбора на Basically Unknown. Не са се отказали, те не са се предали, продължават с опитите да се върнат в тази игра по максимално добрия начин. Виждаме и Аганим за Акса. По принцип не съм много фен на този Аганим на Акса, особено след нърфовете. Но то може би точно заради нърфовете трябва да го взимаш. Да, нужен е той апгрейд, защото демиджът е доста сериозно намален. О, там виждаме! О, беше форстафнат в тази ситуация. Джагърнаута, демиджа върху майнд контрол е на лице. Дали ще успее да го убият? По всичко изглежда да. Ултимата на Джагърнаута нанесе невероятния демидж. Ласото също беше една предпоставка да успее да вземат инвокър без каквито идеи проблеми. И трима човека мъртви от отбора на Basically Unknown. Опитаха се да вземат тази тир 3 кула. Малко не им достигна, между другото, да убият този Джагърнаут. Само този форстаф, който беше използван от някои от неговите съотборници, най-вероятно от Skyrat Mage, го избави от неговата кончина, успя да го. Да го бутне и да. Тоя пик на джигъра вече е доста ключов. Башера. Видяха Дуза, че Рушан се е спалнал и имаше и байбек на Батрайдера, който всъщност да. Решили доста от тази битка. Точно така, нямат никакъв потенциал да направят каквото и да е Basically Unknown в тази ситуация, след като нямат нито инвокър, нямат и Акс и просто това ще видим. Много бърз и лесен, безплатен Рушан за Дуза. В чата виждам Nothing Special пише Бата им спечели играта на лошите. Да, това е определено, това е ситуацията. Бата направи играта на Дуза Gaming. Нито един от останалите не е кой знае колко ползотворен, но Батрайдера направи всичко необходимо, за да успее да сетъпне нещата по най-добрия начин за своите приятели. Насочил се Магнуса към BKB, което ще има 700 злато. Опровергава ли Морфа в тази ситуация? Взима си Скади. Скади бе негов избор. Предпочита да е по-танки, да издържи всички тия сайланс и нюкове. Не знам, 50 на 50 ми е малко, дали това беше по-доброто решение. Тук, виждат го... Добре. Ultimate. Директен от негова страна и се спасява от тази ситуация. Да видим. Между другото, Райс все още не е апгрейдал своите бутуши, ще реши той явно да си купи директно Boots of Travel след малко. Той си ги носи в момента в куриера. Да, това ще кажа да погледна и куриера все пак преди да говоря. Но да, именно идват те към неговия куриер. Пуша ще бъде доста по-тентен. Взимат тиер 1 кулата долу, като трейдват тиер 2 кула. Не е най-добрият трейд това, който може да искаш. Порт от страна на Райс. Порт от страна на всички останали. Пингнаха Батрайдера. Добре, видя Инсонет къде е. Въпреки това Батрайдера. Добре, слапа беше на лице. О, демиджа тук ще много сериозен върху Лайана. Не успява да го бият. Губа тир 3 клуба. Продължават с демиджа тук върху бараките. Джагърнаута използва своя ут, който бансва изключителност. Давал кил само с един ут от страна на Джагър. ОМГ. Супер скандалният, скапан, щупен герой, това нямам думи, просто успява да намерят кила все пак и върху Лайана. Тук виждаме ревърс поларитито беше използвано от Магнуса, Скюър също така успява да убият инвокъра. Няма байбек той, има байбек майнд контрол, ако реши да го ползва венчко спирите, също ще загубят бараки.
не решават по никакъв начин да дадат отпор, не решават да направят каквото и да е в тази ситуация, дават просто ни безплатни бараки на своите опоненти. Добре, ето го байбека от страна от Mind Control вече на лице. Използват смок, за да са по-бързи и си тръгват като първите пичове. Да, това искаха да форснат. Един байбек, направиха го и стръгват. А и без Лено може би чакаха никой да се върне от мит, понеже той енгейдж надолу и веднага си използва репликата на мит. Да. Каунтър смок обаче от страна на Basically Unknown. Пуска една иллюзия да скаутва, да види дали не се намират все още там дуза. Именно такава е ситуацията. О, добре, добър бей тука. Ласо върху тази иллюзия, демиджа върху нея е реален. И успява да вземат иллюзията. Печно. Голяма победа за Дуза Гейминг. Ще убият лайна тука на мид. Батрадра Магнус е използвал своя Black King Barry. Разбира се, своя Shadow Blade, за да се измъкне. Да, имаше initiation страна на Mind Control. Успява да го клоне на ним стигна демиджа да ги убият. Тук обаче, да видим инсулент. О, къде? Скапания джи, на мит успяха да намерят кил и върху... Направо се разкъсах на тази игра, не знам къде да гледам, не знам какво се случва. Демиджа върху инсулент не е достатъчен, изглежда, за да успеят да го убият, а може би е. Връща се, добре, успява да намери демиджа върху Skyrat Mage, Джагърната използва отново своя ут. Просто нон-стоп ут от страна на Джагърната, отново намира кил с този ут, домнят е тук и това беше само неговия Aegis. Има кол, Акса ще го използва ли? Да, ползва го, почва да кайтва. В тази ситуация няма какво... О, тука бягай! Защо инсулент? Защо го направи джъгър? Просто скача. Успява да намерят демиджа върху него. Взима морфа, то Godlike Streak определено има нужда от тия пари. Мега ненужното умиране от страна на Зевс. Не знам, инсулент, какво си мислиш. Може би това е бил план, да направи Godlike Streak на джъгърната, за да го вземе Нико. Да, между другото ето това е един добър план. Хареса ми как мислиш. Но си изгубиха долу бараките, това е лошо. А джема още лежи, ето тук. Горе може би имаш пред се. Да, горе. Да, джема си седи там, добре минават криповете покри тоя джем, в момента виждат го. Ларда, не го вижда противниковия Лард. Ще успеят да вземат тир 2 кулата и ще искат да си тръгнат, просто няма как да пушват. Има байбек. Джагърната няма да иска да го ползва, разбира се, въпреки че не му дреме, той си има всички айтеми, които са му необходими в тази игра. Всяко едно нещо извън тия предмети ще бъде просто един бонус, който просто ще им подсигури още повече играта. Не е реален герой това, ако имаш особено късмет с баунсовете, какъвто късмет виждаме, че има в тази ситуация, в тази игра по-точно Аксмо. Ето го шотгъна най-накрая на лице за Морф. Има пари и той за байвек, така че всичко е наред. Трябва да отидат все пак да вземат този гейм, евентуално долу. Да, а Магнус ще намери Mind Control от джунглата на Дайер. Не. Разминават се, тук ще изтича. О, тук обаче беше намерен инвокъра. Кол тук от много добър кол от страна на Mind Control. Перфектен кол, искам да кажа. Дори беше използван Black King Barra на Магнуса, беше използван неговото Reverse Polarity. Страхотен слаб тук от страна на Venture Spirit. Дали ще успее да направят някакви килове. Mind Control се намира там. Успява да колне донг върху Магнуса. Успява да намерят кила върху него. Демиджа е реален. Намират необходимото да убият и Skyrat Mage. Дайте, момчета, това искаме да виждаме. Можете демидж, донгерино, можете бой. Това трябва да се вижда. Бой! Бой! 10:30, аз трябва да спра да викам толкова много. Хората в нас вече нормалните ще почнат да си лягат. Добре. Не го ли виждате джема, плиз? Смисъл, добре, ето най-накрая го видяха. Пюрило се здобира с него. И го дава една на Mind Control. Mind Control е така да си имаш. Mind Control, между другото, има... Да, това Магнус им създава изключително много проблеми тая игра, така че... Трябва да се ориентират към неговото убиване. Пичове, стегнете се. Значи Акса започва да събира доста сериозно парички. Тоя Abyssal Blade, между другото, доста отдавна го има Джагърнаут. Още преди да... Преди да падне тир 2... Не, всъщност глупости. След като паднаха бараките, завъртяха се насам и мина си го купи. Мисля, че го споменахме, то Abyssal, може да не съм, извинявам се ако не съм.
Без значение, това е факт. Има Бисъл Позого, видим колко време остава. Няма информация колко остава до Рошана. Ще трябва да почакаме. Използвали са смок, basically, но ще вземат тая руна. Не, не, оставих руната. Нямат лардове техните противници, които да скаутват руната. Дори да бяха взели, никой нямаше да заподозре нищо. Позиционират се по такъв начин, че ще заобиколят към Рошана, където ще бъде щупен. Ето, беше щупен смолка тук от страна на, на Акса. Директен кол върху, върху лая на демиджа, върху него на лице, успяват да го вземат. Намират се там техните противници, имат, имат лард, имат лард, с който скаутват, виждат какво се случва. Джагърнат е готов за бой. В тази ситуация намира се в задните редици Магнуса, дали ще използва своя, да, Blink RP, успява, пропуска обаче с това RP на лице е демиджа от ута на Джагъра. Погледни какво се случва с Акса Горкия, просто бива изпарен ласо върху, върху Зевса. Да видим обаче какво се случи в тази игра. Абисъл тук върху, върху морфа на Нико. Демиджа обаче е реален. Ще успеят ли да убият този Джагърнат? Смърт за него! Умри Джагърнат! Така демиджа е на лице, успява да го убия. Тук ще намеря демиджа и върху Skyrat Mage и той пада. Няма туарт. Няма туарт, с който да видя този Бат Райдер, който ще си тръгне с гема. Ще отиде, ще се опита да деларне в тази ситуация. Най-вероятно няма да, да ще потърси по-скоро лардове, не да се опита да деларне. Няма да намери никакви лардове в тази позиция обаче за basically на които ще иска да пушнат в този момент. Джагърнат има байбек, няма все пак ултимат. Той на своя страна обаче това няма никакво значение, да се купува, да се фидва тук, да приключва тази игра, защото не мога да ги гледам тия дуза повече. Давайте basically на форсват, форсват глифа в тази ситуация, ще успеят да вземат. Ще успеят със сигурност да вземат тир 3 кулата, най-вероятно ще вземат и бараки. Не виждам какво мога да ги спре. Тук беше, беше ползван смок от Батрайдера. Да, Рошан, който да, спауна се вече, взима тия бараки, не, пингват, пингват горните. Оставят дори рейндж бараките, защото знаят, че те нямат никакво значение, криповете така и така ще аутпушнат, че успеят да ги вземат сами. Пада тир 3 кулата горе, започва да налива демиджа върху бараките. Байбек виждаме от страна на, от страна на Джагърнаута и това е момента, в който просто видяхме как си тръгна. Морфа с... Браво, страхотно, чудесен телепорт. Тук видяхме от страна на... Не съм сигурен кой се портна. На Invoker. А Райс точно така се портна. Не успяха дуза да направят каквото и да е. Зеха горе кулата. Погледни тази тези бараки. Още един пуши ще, ще успея да, да ги убият и тях. Имаше и перфектно торнадо при това. Да спре... Абсолютно. Торнадото наистина... забрах да... О, Нико, Нико! Нико, защо го направи Нико? О, тук е Абисъл върху Venture Spirit, просто много хейт. Много хейт върху горкия Pure Evil, бил изпарен с два удара, буквално два крита от страна на Джагърнаута и довиждане. И на Нико не му се ядеш сиренце, явно не обича и мишки. Ами, Нико не знам, просто има, имаше слот, кликнах, ето както мога да видите, всъщност взел е в тази ситуация ринга в акилата на Нико. Но можеше да се възползва от този чист, разбира се, нямаше сега да го ползва, щеше да е напълно безпредметно, но в по-нататъчни битки можеше да го даде на някой друг, можеше приема да го даде на Нико дори. Но както и да е, на Нико Блекинг бара е на 9 секунди, така че само едно ползване успя да направи той върху него, което е много хубаво. 40-та минута да имаш 9 секунден Блекинг бар си е нещо, което пожелавам на всеки, защото да. Дорешена му е достатъчно голям, че да издържи дори цяла битка, а в късния етап на играта всяка една битка от все по-голямо и по-голямо значение. Това е положението. Блекинг бара на Магнус също 8 секунди между другото. Не е кой знае колко изхабен и той. Виждаме Boots of Travel за Нико. Mind Control предполагам, че се е насочил към, към Heart. Стаква доста сериозно пари, определено има нуждата от някакъв такъв предмет, който да му даде възможност да оцеля, въпреки че няма да му се разсърда, ако направи Heaven's Howard. Ами, много, много предмети има пред него. Шива, Heaven... БМФ, братленце, мога да донейтнеш долу под стрима, има картинка на две огрета, където като цъкнеш картинката ти се отваря PayPal, PayPal donation link. Под, под самия стрим ще видиш картинката, там е, там е бутона за донейт. Мисля даже, че пише. На първо място вече по нетворк е успял да излезе Нико след последните битки. Джагърната се е здобил с талисмана в Evasion. Това най-вероятно ще се... Тоест не най-вероятно, ми това ще се превърне в... О, тук Акса не успя, не успя да го догони достатъчно бързо в тази ситуация Mind Control, защото...
Просто прекалено бърз беше Джагърнаут. Чай, че останах без думи, вече съм напълно... Да, а това, което беше трябва да кажа за талисмана, че ще стане Butterfly. Да, да, точно така. От Джагърнаут. Ми ще имат нужда от Мънки Кинг Барове. Поне на Нико. Да. Поне на Нико. Който за щастие има точно това слот, като му падне Егис. Да, нали, какво съвпадение. И парите почти има. Портва се долу, между другото. 2 минути до реклейма на Егиса. Чертават се някакви работи по картата. Батрайдер се портва, успява да се измъкне, защото Нико дебнеше там, щеше да му накаже. Връща се после горе. Да. Тежко, тежко. Защитават се, дуза седат пасивни, не искат да излязат извън базата си и да бъдат убити. Ми нямат причина да излизат. Опа! Опа! Donation Hype! Donation Hype! Donation Hype! Donation Hype! Оп! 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 Дончо Костадинов! Това предполагам, че господин BMF92, извинявам се ако не си ти, братленце, но Дончо, братле, най-големия си пете врака донейтва той за нашата кауза. Евала, мерси, супер много, страхотен, просто разтапиш ми сърцето в момента. Благодаря ти, рано се, че оценяваш това, което правиме и че донейтваш за развитието на нашия стрим. Ева, благодаря. Да се насочим все пак към играта сайта Vice. Много добър пик за Arise. Това е предмета, който мога да им спечели играта буквално. Просто един инишешен от страна на Акса, в който успява да колне Джагърнаута преди каквото идея да е успял да направи той, след което бива последван Хекс и демиджа върху Джагърнаута. И това е играта. Да. Още един, това е. Оп, къде се чу ласото на Батрайдер? О, намериха много кофти позиция, беше слаб, много добър слаб. Тук успя ревърс поларитите на лице, обаче демиджа там е реален, успя да убият. Много пада Skyrat Mage в тази ситуация. Байбек виждаме тук от страна на Mind Control, дали ще успее, портва се Батрайдера. Тук демиджа на лице, о, успява да намеря демиджа. Магнуса също пада, успява да намеря преди това и Skyrat Mage. Горе Джагърната, погледни в каква позиция се намира той, демиджа върху него. Започва да бива нанасен, ще пада тук през това време бараките. Sunstrike там, удря Джагърната, демиджа върху него, си е на лице, погледни как е заклещен, много се радвам да го видя това нещо. Няма байбек Джагърната, това най-вероятно ще бъде края на играта, защото бутат бараки в тази ситуация. Да, Донгерин, удар, Батрайдер е довиждане, о, Rampage за Нико, бейби! Смърт, да бъде смърт, казах да бъде смърт! И това е смъртта, това е ръшва трон, няма байбек никой освен Батрайдера, който го използва, няма какво да направи той в тази ситуация. Просто казах да бъде смърт, талисманът Evasion си взима Нико, слага си го в сташа и се чувства мега комфортно, супер, хипер, добре. Страхотен филинг получава тоя предмет и започва да нанасят мега скандалния, супер гига, добрия демидж върху тир 4 кулите. Тук ще форснат вече и трона, няма какво да правят друго. Това е The Dream, ласото не беше използвано, обаче ще успеят ли да убият Нико, няма той. Няма вече Aegis, тук успява да убият Skyrat Mage, ще успеят ли да вземат Лайна, тук една от атака успява да вземат тук и Лайна в тази ситуация, убиват, въпреки това Нико Бейби има той байбек, ако реши да го използва, няма никакво значение, GG-то е колното от страна на Дуза Gaming и това ще бъде края, това е края на играта, това е края на техния турнирен живот, Damage е реален, Ледонгерино, Грандмастерино, това е GG. Браво, Evala, това е, не знам. Супер. GG, well played, Ева, пичове, мощ, демидж, скандална игра, аз съм изключително покъртено, емоционализиран в момента от всичко, което се случи. Въпреки това, че е мега скандално щупен героя, Джагърнаута не успя да изкери играта на Dusa Gaming и като цяло направиха грешки и двата отбора, няма какво да си кривим душата и Basically Unknown имаха доста грешки през цялото време и Dusa Gaming правиха някакви по-малко грешки като цяло, но те бяха хората, които направиха последните грешки. Така че който последен сбърка, той губи обикновено. Да, бърка най-добре. Добре, това беше от тая игра, какво се случи по-нататък в турнира, предстои да разберем в следващите кастове.